Здравейте, колеги! В днешното видео искам да говоря за това как може да спестявате пари, ако сте избрали бизнес структурата S корпорация вместо LLC. За случая трябва да знаете, че когато работите притежавате една фирма и работите с фирма, въпросната фирма плаща income tax или, както казваме в България, данък печалба, и тук в Америка също се плаща и payroll tax. Когато работите на W2, тогава работодателя поема половината от тези payroll taxes. В Америка payroll taxes са 15,3%. Когато работите на W2, работодателя поема 7,65% и другите 7,65% си ги плащате вие. Той в България мисля, че е подобно, само че те не се разпределят 50 на 50, 60 на 40 или нещо такова. В момента България не е важна. Как може да спестявате от въпросните payroll такси? Не от income таксите, само от payroll таксите. Ще ви дам пример. Ако работите с LLC, имате общ оборот от 200 000. От тези 200 000 вадите там за нафта, за мейнтененс на камиона, ремонти, паркинги и всички останали. Примерно 100 000, остават 100 000. От тези 100 000, ако сте с LLC, вие поемате и двете части от payroll таксите, т.е. 15,3%. В случая, колко се плат? 15 300 $ ще трябва да платите. Ако обаче работите с S корпорация, тогава от тези 100 000 $ можете половината, примерно, да кажем, в случая 50 000 $ да си ги платите като заплата, а останалите 50 000 $ да ги получите под формата на distributions, или в България му казваме дивиденти, и върху тези дивиденти от 50 000 $ няма да платите payroll такси. Тоест ще платите payroll такси само на заплатата от 50 000 $ и на другите 50 000 $ ще ги получите под формата на дивиденти, няма да има payroll такси. Това е за сега от мен. Ако ви е харесало видеото, може да ме подкрепите с един лайк. Ако имате въпроси, пишете долу в коментарите. И ако искате да гледате подобни видеа за напред, абонирайте се за канала и ще се видим с вас в следващото видео.